Заради зачестяване на случаите на глаукома в Русенско, за втори път през тази година бяха извършени безплатни прегледи в университетска болница Канев. Според началника научно отделение, доктор Емил Миланов, все по-важни се оказват фактори като травми и прекарани очни заболявания. Изключваме конгениталния, т.е. вродената глаукома фактор. Оттам нататък са, както казах, възпалително заболяване сериозно на окото, едно и другото травма, ако има. Така, допълнително може, така като допълнителен фактор, да се провокира едно налягане от прекомерното зрително натоварване, в смисъл компютри над 8 часа и така нататък. По време на днешните безплатни профилактични прегледи в отделението са преминали 70 души. Ако се установи, че налягането е високо и за пръв път се установява, предлагаме на пациентите 2 дена, това е по клинична пътека, без заплащане, да бъдат при нас и се прави пълно изследване за глаукома. Тоест, сутрин, обед и вечер се мери налягането на пациента, още същия ден се прави на апарата тук периметър, за да се види нарушено ли е периферното зрение. Едно важно изследване се прави измерване дебелината на роговицата и се оглеждат очните дъна. Тоест, тези 4 основни за нас параметри се изследват и се решава. При това установено еднократно профилактично очно налягане, дали пациента има глаукома или няма глаукома. При 15 пациенти са установени високи стойности на вътреочно налягане. Те са пренасочени за хоспитализация в отделението с цел проследяване и извършване на допълнителни изследвания.